На нашия пустиняк Пешо му се присекало. Да, ама жена му била бременна в 8-я месец и не му пуснала. Дала му 50 лева и го пратила на края на града по посока на Враца да си намери една и да олаби жилата. Тръгнал нашия да излиза от блока и срещнал комшийката Иванка. Здрасти, Иванке, здрасти, Пешо. Къде така, Пешо, от тази жега? Жена ми даде 50 лева, да идем на проститутка и да олабим жилата. Пешко, от си толкова шашов, бе. Ела при мене и аз ще свършим работа. Дал Пешо 50 лева, свършили работата и он се прибрал бързо от дома. Пита го жена му: защо толкова бързо се прибра, бе? Па я срещна Иванка, комшийката, даде парите и у нас свърши работата. Леле, какъв е долен, мръсен шантаж. Я, она, кога беше бременна, я на нейния мъж без пари му давах.